ce este. Ce-o prea și na, dacă ai te răschiri de ghetă, să nu te Dobrá se bez oba. Grabe papi. Pojdi pod smer pod náš pokryt. Аз съм чичата, Йом Кузи, бутилката. Аз съм Шута. Капкилър! Yeah! I got my black shirt on. I got my black gloves on. I got my steam ass on. This shit's been too long. I got my 12-gauge sawed off. I got my headlights turned on. I'm about to bust some shots off. I'm about to dust some cats off. I'm a cop killer, better you than me. Cop killer, fuck police brutality. Cop killer, I know your family's grieving. Fuck 'em. Cop killer, but tonight we get even. Tonight I'll be your knife. I got a strong ass knife, and your neck looks just right. Now my adrenaline's pumping, I got my stereo pumping. I'm about to kill me something. A pig stop me for nothing. Cop killer, better you than me. Cop killer, fuck police brutality. Cop killer, I know your mama's grieving. Tonight we get even. Разгърна и другата част, айде. Както и жестока дъска на Слейв от Корпора. Искам да кажа, че и момчетата от Роуп са се постарали тази вечер да има доволни скейтери. Не само моя мечта, това е мечта на всички. Благодарен съм, че по някакъв начин успях аз да я реализирам. Надявам се това да не е последния скейтпарк в България. Да бъдат много повече след и да се отказват от мечтите си. Искам да ви кажа още нещо, което съм чул. Аз съм чул много неща за себе си. На първо място, че съм педерас, не е верно. Как бе, във вестника пишеше бе, Боби педерас. Искам да ви кажа нещо, което съм чул за себе си и ми направи впечатление. Че съм бил откраднал скейтборда. Скейтборда не може да бъде откраднат. На него само може да го се дава. Така че който не е готов да дава на скейтборда, да не се захваща. Благодаря. Ево вас, тебе. Да бъде даже в първата петица 24! За малки гангстер!
ска от Кареме. Говори момчето от Роуз! Ево на работе! Имаме да дадем една специална награда. Нека някой от ръководството на Grindhouse да дойде тук! Да излезе да си получи наградата за принос! Принос за годината! За ромче, който нямаше шанс да бъде даже в първата петица всички тия 7 години, той не беше в първата петица скейтър на годината, а беше 15 нива на всички вас, извинение. Нека покажем наистина респект за това момче, което отдаде и отдава и в момента живее мечтата си в Л.А. Калифорния. Спонсорирана от колегите. Това е истинска спорната мечта, която Living the Dream. Хора, запазете още малко тишина. Той човек, наистина си хвана скетчето и отиде в Америка, брато. За да преследва това, което обича. Срещу и за кое е хвам, че! Да не толкова малкия вечер! Тошко! Тошко! Скетта на годината! Напълно заслужил! Без гласуване, без нищо! Тошко, ние решихме кой е скетта на годината, ние решаваме Тошко. Радвам се, че най-накрая поя нещастото на твоя ръце, защото явно това беше единствения начин да стана скейтър на годината. Тази невероятна титла и за мен това беше пикът в моята кариера. Сега мога да се оттегля спокойно и да водя спокоен живот тук в щатите. Насочил съм се към правенето на десерти. Мисля да станам главен готвач в китайския ресторант. Там нещата се развиват добре. Имам доста хубав пряко също така. Второ лонко ми викат, разярения бик. Така че смятам, че с този прякор, който е доста пробивен, хората ще могат наистина да оценят моят талант в правенето на десерти. И се надявам, че в тази насока се развият нещата, защото в скейта, защото тази скейта на годината, не виждам какво повече мога да постигна. И мисля просто да загърбам и да погледна бъдещето. Радваме се, че най-накрая имаме достоен представител за скейтер на годината. Yeah!